Teologice, cum spuneam, durere... Da, la poartă, cine să... За всяко едно от децата. Дядо Коля да имаше голяма нужда от помощници и отново благодарение на добри хора, на дарители, неговият чувал с подаръци ще бъде припълнен. И всичко това, което децата са си пожелали... Като вятър разнася напред месента.